Здравейте, приятели! Днес също имаме повод за радост. Радост от кадърното, високопрофесионално и, разбира се, много ефективно управление на третия кабинет на нашия любим мъдър премиер генерал-лейтенант доктор Бойко Методиев Борисов. Ето, в резултат на това България е председател. Всички ние сме председатели, скъпи приятели. И не само, че сме председатели, ами имаме височайши гости в България. Днес и утре тече среща на 19 екоминистри. 19 екоминистри са се събрали в София в оглаве с нашия любим министър на околната среда, най-десния, както го наричат моите приятели от либертарианското дружество, най-десния министър в кабинета на Бойко Борисов 3, господин Нено Димов. Какво се случва? На тази среща, естествено, се обсъждат неща, свързани с климатичните промени. Тази среща, може да се каже, че е част от един диалог, който тече след подписания през в началото по-скоро на 16-та година парижки договор, парижкото съглашение. И от тогава насам страните, които са подписали този договор, са така приели задължението в рамките на един искрен и почтен диалог да обсъждат своето състояние на нещата и също така докъде са достигнали нещата по отношение на климатичните промени, по отношение на опазване на околната среда. И тук започва любопитното, това, което на мен лично ми дава повод за една тиха радост, каквито много често в България изпитваме, слушайки и гледайки новините. Тихата радост се стои в това, че не друг, а именно Нено Димов е нашия екологичен министър, който се очаква да води, искрен, да води честен и почтен диалог със своите колеги по отношение на действията, които трябва да бъдат предприети за опазване на околната среда и най-вече за противодействие на глобалното затопляне. Същия този министър Нено Димов, който има две самоличности. Първата му самоличност е тази на физик, ако не греша, на учен, доцент или доктор, мисля, че беше доктор, няма никакво значение. И също в тази си самобитност, нали, в тази си личност, в тази си идентичност, министърът Нено Димов, министърът на околната среда, бъркайки Архимедовия закон, фундаментално така, бъркайки логиката и логиката на този закон, твърди, че глобално затопляне няма, сравнявайки нещата с леда в чашата с уиски. Като се стопи леда, нивото на уискито в чашата не се променя. Толкова са елементарни за физика Нено Димов, учения Нено Димов, нещата свързани с глобалното затопляне. Но като министър на екологията Нено Димов вече е министър на околната среда и той е много загрижен и участва в искрен, в почтен и в честен диалог със своите други колеги, министри на околната среда, 19 на брой, които са дошли и днес и утре ще обсъждат в София проблемите с глобалното затопляне. Тоест, двете самоличности на господин Нено Димов са прекрасно съчетани в кабинета на нашия мъдър, държавен и партиен ръководител, генерал-лейтенант доктор Бойко Методиев Борисов. Да му благодарим за това, че на поста министър на околната среда по време на Европредседателството е поставил не друг, а лицето с две самоличности Нено Димов, който в качеството си на учен отрича глобалното затопляне, но в качеството си на министър се бори срещу глобалното затопляне и не само, ами води такъв добросъвестен, честен, почтен и искрен диалог със своите колеги от екоминистрите от Европейския съюз. Не е ли повод за радост? Аз като разбрах за тази среща вчера вечерта в новините, изпитах толкова невъобразима радост, тиха обаче, едва сдържана, че ето днес не издържах и реших да споделя тази своя радост с вас. До тук с новините от нашата мила родина. Междувременно ще ви посъветвам да посетите сайта NEMI, фен страницата на Биво, на която ще видите новото интервю на Атанас Чобанов за предаването на журналиста Дремджиев, в което той прави нови разкрития, свързани с Гинка Върбакова, бъдещият собственик на енергоразпространението на една трета от България, бъдещият собственик на ЧЕС, и свързано с финансиране към нейна фирма, което има много интересен източник. 19 милиона евро са дошли
от фирми, гаранти, в които участват не друг, а сина на шефа на Bull, как беше? Bull Market, мисля, че беше, да не бъркам, фирмата, която беше собственик на влака, който гръмна в, помните, нали, като се взриви, като имаше и жертви и така нататък. И другият участник, който издал гаранция, е племенника на не друг, а на Петко Сертов, бившият шеф на ДАНС. Изключително интересни неща предстоят първа в България да се случват и съм сигурен, че ще имаме нови и нови поводи за радост в нашата мила родина, особено по време на мъдрото ръководство, както казах, на първия партиен и държавен ръководител, генерал-лейтенант доктор Бойко Методиев Борисов. Много ви благодаря, че бяхте с мен, пожелавам ви лека вечер и проследете тази вечер, ще има излъчване на живо, интервю, разпит на Марк Зукърбърг пред Американския конгрес. Поне по телевизията можем да видим как наистина се провеждат разследвания. Чао и лека вечер!